Здравейте, приятели! Днес ще говорим за Златния Коран, единствения в България, направен от златни пластини, а единствения също е и в света, защото в света има още два златни Корана, обаче те са с просто позлатени букви. А българския Коран е направен от златни пластини, които са изписани. Сега разбирате за какво ви говоря. Този Коран го е подарил на местното население на село Пластина, Търговишко, именно Султан Селим, заради заслуги, според легенда, която чух, казвам легенда, нали, може да не е истина, дадено му е много голямо съкровище, което е намерено в района на селото по времето на Османската империя. Това толкова много осъществило султана, че той е решил да се отблагодари, като подарява Коран, който е с златни пластини. Сами знаете по това време, че най-голямата джамия на Балканския полуостров е в Шумен, Тобол джамия. Вижте, той не подарява златния Коран там, на най-голямата джамия, а подарява тук. И този Коран още съществува, доколкото разбрах, още в този район и го държи някой. Това е много добре. Добре, че не са го продали до сега. Но какво да ви кажа, нали, за Селим? Мисля, ще да ви кажа малко повече, за да разберете за какво става въпрос. Той човек е могъщ султан, който успява да отруи пределите на Османската империя, което се престира вече до Мека, Медина, Дамаск. Обаче прочува се като жесток завоевател, но и реформатор на армията. С нея той властва над целия свят и заграбва много нови територии, модернизира армията още и получава много добри резултати, които впечатляват европейските владетели. Когато става дума за най-известните султани на Османската империя, обикновено се спомена Сюлейман Великолепния. Той беше някъде 1494 1566 или Мехмед II ли беше? Да, Мехмед II беше, който през 1453 година превзема Константинопол, но рядко се говори за Селим, който Селим I, имайте на предвид, който през 1470 се ражда и умира 1520 година. Той остава начало на Османската империя само 8 години. Между 12 до 20 година, както казахме. Самите американци, вижте какво пишат. Американецът Алън Майкъл, в чиято книга "Раждането на модерния свят", той не пише, което е, нали, за 16 век, той не пише за Мартин Лутър или за Йоханес Гютенберг, а пише за Султан Селим I и го нарича Божията сянка. В това нещо може да намерите като доказателство в вестник Die Welt беше, точно така, защото около 1500 година най-важните събития в света се въртят именно около Османската империя, която по това време е най-мощната държава в света. Нейният архитект е Селим I. Най-младият син на Султан Баязид е Селим, нали, колкото разбрахте, на Баязид II. За Баязид I знаете случката му.
1447 година, баща му е роден 1512 година, годината, която, нали, Селим първи взема властта. Той се прочува с голяма жестокост, безскрупулност в двора. По-големите му братя намират своята смърт, защото Баязид ги фаща в крачка, се опитват да го убият и той ги унищожава. Убива ги по-точно. Баязид искал да бъде наследен от любимия си син Ахмед, но това предизвикало съперничество и съпротива на армията, най-вече яничарите, които смятат Селим, който още не е дошъл на властта, за доказан военен талант, който е така. През 1511 година Селим е бил вече достатъчно силен да се противопостави на баща си, Баязид, и го прави. С помощта на яничарите през 12 година, някъде беше, той успява да превземе властта. Начало на неговото управление е белязано с много жестокости, много убийства, много преследвания. Той нарежда да бъдат убити неговите братя, племенници, за да няма съперничество и претенции за трона към Османската империя. С това става, той всъщност изпълнява семейния си закон, въведен още от Мехмед II. За да се противопоставят братоубийствените войни, но пак не спират работите, не се спират до тук. Селим методично преследва всички до край, докато не изтрепи всички съперници, който леко кривни или му се стори, че е кривно, той пада. Някои го наричат по това време кървавия тиранин. Вследствие Селим предприема реформи към армията, модернизира оръдията, активно подкрепя развитието на яничарската армия, което главен донор е България, защото българите са воинствено, здраво и доказан народ, племе, което се бие и приема битката за чест за съби. И съби до смърт, без, нали, да има страх. Точно заради това българите са били главният донор. Така, оръдията по негово време са много вече модернизирани. Както знаете, с оръдията е превзен и Константинопол. Точно заради това наблягат и развиват. Англия модернизира с най-новите оръдия от Османската империя. Американците пак дават най-новите пушки. И въобще Османската империя е топ. Така, какво да ви кажа още? Заради това те го наричат Барутната империя по това време. Той е Селим, защото той всичкото му е било направено така, че да е с оръдия, с техники. Имал е 20 000 конница, което след като удари в центъра с оръдията, което заобикаля фланговете и превзема всичко. С това той е превзел много могъщи империи, напада шиитите в Иран, които побеждава през 1514 година беше. След това плячкосва Тибрис. Империята му става тогава вече необятна, просто той няма спиране. Следствие Селим побеждава мамелюците и до 1517 година превзема и земите чак до Нил стига. Знаете Нил къде е. В последствие после стига до целия близък изток, който го знаем сега. Като огнестрелните оръжия този път му помагат да постигне решаващи военни събития и успехи. По този начин султанът отроява размерите на своята империя. След като завладява Близкия изток и прибира
в Истанбул мощите на Мохамед. Запомнете ето нещо. Мохамед, мощите са в Истанбул. И Мека опрасква. Медина прибира всичко от Иерусалим. Дамаск, Иерусалим, през всичко. Там е прибран всичко, дошло от Константинопол. Дамаск вече се намира изцяло под негово владение. Затова Селим се показва пред ислямския свят като владетел на правоверните. Така го възприемат и съвременните владетели и на Европа го взимат вече като пример и започнат да модернизират армията си точно по негов пример. Той умира някъде около 1520 година. Но праща в България Златния Коран. От тези всичките империи, какво е правил, събирал злато, той е бил доволен, защото той е тръгнал с едно голямо златно съкровище, което дошло от България, което му е дало. Защото Османската империя може да има злато, но тя не е разход. Едно голямо златно българско съкровище, а може би и римско, аз не съм го видял, защото и двата рода са живяли там, му дават тласъки ресурси да купи уръдие, да стигне до това положение. Това стигна до мен, споделих го с вас. Ще видим след време какво още мога да събера по тази история. Дано да ви харесала.